Необикновен почивен ден в град Гоце Делчев, не като другите мързеливи съботи, в които се става по-късно и се сяда пред компютрите или в заведенията. Едно различно начало на лятната ваканция за малките постави стартът на мини-маратона Неврокоп Тича. Спортът е здраве и ние, макар че сме професионална гимназия, нашите ученици доказаха многократно, че в всеки един спорт са много силни и искаме да стимулираме все повече младото поколение да спортува и го правим именно с тази цел. Стартът на състезанието бе даден от кмета на община Гоце Делчев Владимир Москов пред сградата на Неврокопска професионална гимназия Димитър Талев точно в 10 часа. Желанието ни да участва по-масово младите хора в спорт, това число е в най-масовия спорт, който може да се реализира, маратона в Гоце Делчев. Надявам се, че с годините все повече хора ще се запалят и ще участват. Сигурно трябва да малко да се променят и наградния фонд да бъде по-голям, за да има по-голям интерес. Но важното е, че Неврокоп Тича продължава. Състезателите бяха разпределени в 4 категории със съответните награди във всяка една от тях. Тази година интересен е фактът, че имаме много малки участници и в категорията най-малък участник имаме деца от 4 години, 5 години. Най-много участници имаме в категорията от 8 до 12 клас, над 30. Всички възрастови категории ще получат първо място 200 лева, второ място 100 лева и трето място 50 лева, а в категория най-възрастен и най-малък участник грамота, като паричните награди са придружени с медали и с купи. Най-бързият бегач за поредна година бе Илия Дробенов. Той пръв достигна финала пред Дома на културата с завидна преднина. Ами, моят успех всяка година са корени първо за това, че тренирам от 13 години вече. Когато бях на 5, започнах да се занимавам с тенис и това не е спирало от тогава. Другото, в което е много важно за маратона, е много добре да си подбереш темпото и да го спазваш през цялото време, за да не се получават някакви спадове и на места да си да тичаш по-бавно, на места по-бързо. По този начин се измаряш повече. Като гледаш цялото това да го комбинираш и се получава това. Наградите за най-малък и за най-възрастен участник отидоха при Мария Филчева на 4 години и Ангел Каравчев на 56 години. В категория мъже над 19 години победител е Иван Кирев. Категория ученици от основните училища – Кирил Кирев. Категория момичета – победител стана Александра Самандова. Първият маратон Неврокоп Тича бе през 2014 година. Тогава в него се включиха над 140 участници. През 2015 година участниците вече бяха 157. И така до днес интересът към спортното събитие на ученическия парламент на Неврокопска професионална гимназия и община Гоце Делчев се запазва.